Казва се като светкавица. Ако сълзите ми са коси, с тях ще те галя. С очите ми ще отплаваш, на устните си ще те приютя. От този студ притъпил сетивата. Чувствам, че си ослепял от сива пастрота. Онемял, като забравена китара. С теб вчера и утре се превръщат в излишни понятия. Искам само голия скитник, спрял пред моята врата. Моят дом е в пустоща, далеч от поредната любовна иллюзия, от обещания, очаквания и издъхващи предателства. Не искам никой да споделя самотата ми, защото тя е само моя. Понякога е достатъчно просто да видиш слънцето с очите на живия, за да се стопли душата ти. Само да озарим нощта, неуловими като блясък на светкавица.